Здравейте отново, скъпи приятели! С въпросите, които сте ни изпратили, Йоан Маринов ни отвежда малко към темата за автомобилите в Световния рали шампионат, за техните хибридни мотори, защо ще бъдат малки като размери, какво ще се промени изобщо и в Световния рали шампионат. Значи, по принцип, тенденцията в модерния автомобилен спорт е пряко свързана с онази, която има в автомобилното производство. Тоест, изключително много хибридни автомобили, чисто електрически автомобили, с много малки двигатели с вътрешно горене, чието вредни емисии са много малки, и в тази връзка автомобилният спорт като цяло няма как да се различава от тази тенденция, защото връщане към някакви стари, дволитрови, мощни, силни автомобили вече е невъзможно. Автомобилният спорт, от друга страна, тя по някакъв начин търси начин да запази влиянието си в света, защото той се нуждае от много инвестиции. Тези инвестиции по принцип идват от автомобилните компании, от всички големи корпорации, които са свързани с тях, от спонсори, които пък се интересуват от популярността на състезанието. Много отдавна автомобилните състезания вече нямат онази тежест, която са имали още в началото на създаването на автомобилната техника, която братя Рено, примерно, почват да участват в състезания, или братя Пежо, за да ги чуят и така нататък. Просто тези неща са в историята. Сега, за да има добър автомобилен спорт, той трябва да е пряко свързан с автомобилната индустрия. И затова всички тези ограничения, които навлизат все повече и повече. Още по времето на Макс Мозли, между другото, преди Жан Тод, който пък е пряко свързан с автомобилния спорт, още по времето на Макс Мозли тази тенденция се усещаше. Ако помните, всички двигатели в един момент, презумпцията беше да бъдат 1,6 литра, за да може компаниите да използват едва ли не един и същи блок, една и съща основна конфигурация на двигателя, и вече зависимост от това дали ще за писта, за рали, за какъвто и да е тип автомобилно състезание, да бъде комбиниран този агрегат с някаква друга техника. Та това е по принцип презумпцията в изграждането на автомобилите на бъдещето. Сега как точно ще бъдат оформени правилата, честно казано, никой не знае в нито една от дисциплините, защото една от най-големите цели сега на Жан Тот е да вкара все повече и повече синтетични горива в автомобилните състезания. Тоест, работи се пряко с петролните компании, синтетични горива с много ниски нива на въглерод, с много ниски нива на вредни емисии, които обаче трябва да бъдат произведени, които ще бъдат много по-скъпи, които трябва да бъдат разработени пряко с автомобилните производители. И в крайна сметка ще видим какви точно правила ще бъдат формулирани в най-близко бъдеще. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.